Здравейте, зрители! Аз съм EveryBG и днес ми е първият епизод от Transformers Rebuild. Това е първият ми. Става на шпионско бъги. Изстрелва ракети от тук. И материал с пуха отзад. И прилича като е робот на Fix-It. Малко от Transformers Robots in Disguise. И за да ви го докажа, сега ще го трансформирам. Той е много лесен за трансформация. Това е. Той се движи върху задните си колела. И понеже е много лесен, сега ще го трансформираме обратно. Задължително е да запомните, че когато от кола го правите на робот, винаги почвате от тук. Иначе виждате какво става. Същото и при робота. Ако започнете с това, тези не искат да влязат. И да, това беше видеото. Чао и до следващия път!